Еди, Миленчо, ти си ми едничка, най-най-добричка. Айде всички да кажем сега едни думички на майките. Искате ли? Поздрав ти поднася, мила твоя мама. И с твоя празник аз те поздравявам. Здраве! Аз ти пожелавам и в знак на обич, мамичко за смяна, подарък ти поднасям. Ще има подаръци за майките, но преди да ги подарим, децата ще останат така, докато госпожа Шопова се има нещо да ни каже. Давам и думата. Първо да се представя, Манева Шопова, това съм аз. Ако ми разрешите, обаче много ми почествам. Скъпи майки, скъпи жени, честит празник. Скъпи татковци, честит празник на жените. Искам да